Окей, здравейте хора, получих пакет от Black River, който смятам да анбоксна пред вас. Окей, започваме. И ето моят Berlin Wood, Low Shape. И ето тук боули, машинките и гумичките. И гумичките на боули. Каталог на Black River. О, фък! Това бе. И някакъв мега огромния плакат. Чудесен. Просто уникален. Окей, това е яко. Ето каталога. Вътре. О, фък, много стикери. Малък Berlin Wood, малък Black River, боули, Bonsai Concrete, Black River Trucks, голям Black River, голям Berlin Wood. Това също е много яко. Някакъв Berlin Wood стикер. Това Pornstorm. Fast Fingers 16. Fast Fingers 16 стикер. И пак още едно Fast Fingers 16 брошурка. И ето каталога. Вътре има всичко на Black River. Его е Майк Шнайдер с неговата си рампа. Баси кеф. И сега да прибегнем към това. Този рип тейп е с изтаковано Berlin Wood на него. И разбира се, всички тези неща този стикер има вътре. И как се слага рип тейп. Малък Black River, още един малък Berlin Wood, Fingerboarding Prohibited и боули. И да, дъската. И в някакво такова гадно. Баси дъската. Баси попа. Мирише ужасно. Много яко лакирана. И да. Това просто много яко, този рип тейп. Също така си взех боули тръкс и гумички на боули.
Пластовете. Бати гадните пластове. Значи, червен, нормален, жълт, нормален и графиката. И това е просто уникален шейп. Абсолютно уникален. Това е, както казах, Berlinwood. Къде пише? Тук пише Low Shape. Боли машинки. Боли гумчики. И да, това е. Чао. Добре, а сега ревюто. Това е Berlinwood Love Me Arm, including Bowly Setup. Какво значи това? Че съм взел Berlinwood, ето с тейпа, който съм го нарязал много гадно. Ето пише Berlinwood, ето тук. Супер год. И с машинки, гумички на Bowly. Тези машинки всъщност са много яки. Някои хора казват, че те са малко по-големи от TechDeck машинките, но не са. Доста по-големи са. Ето една TechDeck машинка и една Bowly машинка. Сега да ги сравним. Да, доста по-голяма е. И да, обичам да говоря за цената на тези продукти. Значи, Berlinwood-овете по принцип струват, ако не сте купили, ето, значи, ако не сте купили, нали, Elias Asmut с автограф, това ще ви струва, ако сте купили това ще ви струва 24,95 евро. А пък ако сте купили дъска с графика, като моята, това ще ви струва 34,95 евро. И да. Така, Bowly машинките и Bowly гумичките струват 9,95 евро. Ако се замислите, че Berlinwood и машинките на Bowly и гумичките на Bowly струват, нали, машинките на Bowly 9,95, гумичките на Bowly още 9,95, което става 20, нали, става около 40 лева. И те са го направили на 10 лева. И затова това струва 50 лева, вместо да струва 70. Да. Идва с лошари, 4 черни бушинкси, един от тях, който имам тук, и един жълт, който би трябвало да имам тук. Да, гумичките въртят се добре, те са без лагери, ма пак са много добри, уникални са. Да, много добре се въртат. Да, доста добре карат. Изглеждат много яко. Скрабъл имат. И да, това си е просто Berlinwood including Bowly Setup.